Фермерска война унищожи 4000 декара с пролетници във Врачанско. Експертите са категорични, че става въпрос за умишлени действия. Според потърпевшите, целта е голям арендатор да сложи ръка на земята в района. Маргарита Стефанова провери случая. Нямам думи и обяснения кой човек, майка го родила, може да свърши това нещо. Докато наглежда площите с посеви, председателят на земеделска кооперация Скакуц в село Селановци забелязал следи от пръскачка. Първоначално помислил, че някой е объркал блоковете, но когато за часове реколтата изсъхнала, се разбрало, че грешката е умишлена. Няма съмнение, че такава пръскачка има само земеделец, който има много пари и разчита на покритието на власт и на прикриване на следите си. Така само за една нощ в Селановци са унищожени 2400 декара с царевица и 1300 с слънчоглед. Щетите са огромни. В момента ние на първо четене, което сме изчислили, е около 800 000 лева. Лаконични, защото нямали право на медийни изяви, експертите от растителна защита все пак споделиха, че за първи път се сблъскват с такъв вандализъм в сектора. Не е болно. Това е хербициден ефект. Значи някой умишлено го е направил? Да. По същото време са унищожени аналогично и 90 декара с слънчоглед в село Галиче. Потърпевшият стопанин директно заяви, че го е страх за живота и отказа да застане пред камера. Дали поради същите причини, но и председателят на комисията дошла да опише щетите, отказа коментар. Какво констатирате в момента? По-смел се оказа редови член на комисията. Заснемаме блока, както и нанасяме го в кадиса, който се работи, за да може пред фонд земеделие човека да му послужи за облегчение да няма санкции. Потърпевшите подозират за стореното крупен земеделски производител в региона. Това е просто престъпление, което не може да си го позволи всеки ред, ако можем така да го кажем. Това е само фирма, която има и финансова, и техническа обезпеченост. Цели единствено само нашето заличаване от картата на земеделието от Селановци и той да владее тези земи. Само за отровата, харчовете на извършителя възлизат на над 20 000 лева, пресметнаха експертите. В една бела държава този човек ще вземе 20 години затвор, къде го направил това. Целта е една – стотиците член-кооператори да не могат да вземат рента, която в този край заради жестоката конкуренция е стигнала 65 лева за декар, и да се откажат от кооперацията. По-добре да му бех направили опит за убийство, отколкото това. Тук половината село, земята е в тази кооперация. И сега хората като чакат ренти, той като има 1 милион лева загуби. Коя нормална фирма при 1 милион лева загуба ще може да върви напред или няма да я тежко? Не виждам такава фирма. От кооперацията увериха, че хората ще си получат парите и в опит да избегнат фалита, докато чакат полицията този път да назове виновника, на мястото на изгорелите блокове ще направят опит за повторно засяване с слънчоглед. Все едно унищожил едно дете и природата да му търси сметка. За тази сутрин от Оряхово, Маргарита Стефанова.